zijn als een op. Oh, ho, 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 ho. Dobre, hè? Oh, ho, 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 ho. Здравейте, твичери! Сега отиваме с Ники Иво на Панчарево за костур. За целта ще използваме силикони. При вечер излизат костурите. Момчетата са ги ловили доста доволно предишните дни. Какви силикони ще използвам? Ще използвам ето такива до 7 см. Ето, това са силиконите на Fish, такива до 7 см. Принципно ги мятам тях. Ако много спре да кълве или нещо не ги харесва този размер, целта ми е да с този размер да хващам по-едрите костури. Ако не ги харесат, тогава мятаме такива по-дребни, като този Jackson. Това е тази така наречената подвижна връзка с глава чебурашка, защото така има по-естествена игра във водата. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, случват се и много други интересни неща, така че натиснете бутона абонирай се, ще ни е много забавно заедно. Хайде! На Панчарево, сега ще ловим едри костури, поне така се надяваме, чакаме вечерния заход. Дали ще успеем да хванем нещо или не, все още не се знае. Предишните дни тук колегите са ловили доста добри едри костури, да се надявам и сега да успеем да хванем няколко. Това от което се опасяваме е да не ни атакуват щуки и да ни прегризат поводите, защото обикновено това се случва тук на Панчарево понякога. Има и едри, доста едри щуки, но са рядко вече. Сега да видим дали ще успеем да ги набараме и дали костурите ще ни навестят тази вечер. Щом е рано за костури, ще сложа... Опа, първи! Откачи се! Абе, ще е хубав! Те са малките. Тък му си викам, че такова, ще сложа нещо за щука. Вчера на мен штуката ми удари на някакво зелено силиконче. И май си го клепат зеления цвят, като ще плетат. То не е само тук, да? Всеки път имаме екшен с штуки. То тук има ограничения за лодки. Какъв Samsung си намерил? Ми, не, някакво стари. А, иначе не можеш и да звъннеш. Да. Трябва да ги изчакаш. Идех жената отгоре, викам ето нашата. Аз така си помислих на ден, че съм си загубил моя и трябва да ти кажа, че изтръпнах. А всичко ми е в него. Това е целото ти пристрастване там. Иво каза, че там са рибите, стрелям с него. Вчера там къде бяха, да няма да кажа. Оп, верно. Там съм ви чува. Май ми драна. Или почукнах на камък в някаква дупка. Оп. Това форплея ли е? Не знам. Да. На Savage Gear. Да. И бата ще тук и вера му. Ако искаш прой, вземе. Какво да взема? Костурче. Също. Това са 9 и 5. 4 грама са. 8. Ако искаш прой, човек. Първият е изваден, първият е изваден. Ха, е заради е това ни базика, тя да е. Ейо, браво. Иш как се навежи. С ярки перчици. Абе, на косъм си бил. Да, верно ти е сгънал. Знаеш как хубаво да е. Ма дали са е такива всичките такива педрастични? Не, сега в момента.
тия дет ни базикат. 4 и 5, това сърч комбото. И виж къде ги търси, тука мудрите. Май някой от вас ми кълве, много такова регулярно. Туп-туп, два пъти, туп-туп, два пъти. И към е бати и такъв прецизния костур. Да, да, да. Да. Да, да. Добре. Това ти удари. Да, това е прозрачния, 4 и 5. Там фойлочка. Еми, не бех чак там. Не мога да се ориентира на къде да тръгне парчовината. Или е тука, ама е толкова древен, че... че не се бори. Тука ли е? Има ли, имаме ли риба? Гледай, гледай. Спасих капото. Малко по-едър от силикона е. Оп, падна му окото. На костура. Вече не е на силикона. На силикона, на силикона. Почнаха, почнаха. Добре, че се заблеях и аз на фидър схематата е успял да нагълта. Че иначе щях да го отчета като водорасъл. Удари ли ти? Ай, стига. Тие какво ще взема, да тръгнат ли? При Дани не има празно, брат. Това е красотата на пънча. Един ден ги сцепиш или една седмица ги сцепиш, после цяла година нищо. Не, риба, риба, риба. Риба е трофейка. На спаднаща вода. Браво, бе, момче. Трофейка. Сравнение с моя си е трофей. Браво. Почнах в 9 часа. Е, той е хубав, бе. Чай те штрак. Как да застава? Стоя. Яде. Айде, Дани. Гледай колко спадна вече. Пукай ги, пукай ги. То са изнася риби на там и те се активизират. Според мен са останат... били водорастите и всякакто. Най-силните костури ще останат. Давай, давай. Играй го на такова, на рибка, бореща се с течението. Да, в тъмниците. Без нищо да правиш. Да, аз очаквах да ми се... Ти видя ли го това, бе? Майко, това как излетя, а май го записах на камер. Записали? Да, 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 аз я включих като ти вадеше костура. Това беше штука, гаранция, ама... Да, да, ама беше много, много варна. Що по дяволите... Не, по-добре. Обаче, вадете, бате, защото... Не, какво става? Нищо, екшен да има. Тръгнахте тия бъде. Ма тя не можа да разбере, оплаши ли се или тръгна по костура? Не, тръгна по костура. Тръгна по костура, нали? Аз трябваше да спра да навивам малко да... Е, какво не е, какви това това му се... Иво му взе той даже. Всеки път е това някакви... Иво им го вкарва в устите. Е, факт, че само се взе това. Не пропада. Брутално, брутално. А тая беше 2 кила. Към двойка отиваш. Много злобно... Пита човек, като им попваш, що не излиза така от водораслите. Оп! Абе, човек, взимат! Глед как ме вземе! Да, бе. Вземе на, на постоянна проводка ме взе. Е, сега се активизирах. Не, нещо. Е, така е, бе, човек. Получи се тука последните секунди на матча. Дед се вика в продълженията ги хвана. Последната мятане на Дани. Последната мятане, да, ще се окаже последни с 10 на 20. Към 30.
Явно са тия дребните рибки просто им влизат в устите и тия са полудели. Мисля, от течението, като те в течението са по-сигурни. Опа, опа, пуснаха ни светлините. Нашия звезден момент. Нашия звезден момент. Дани, сега или никога фаща една бяла 3 кила и да става шоуто. Какво ми се случи, човек? Удря една пастърва. Ама така харабийска. 50 см. Оттам два скока, камерата ми блокира SD картата. И се забива под едно дърво. Тръгвам да дърпам, не усещам риба, твърда връзка. Се едно съм... Оп! Добре, бе! Муйче! И то е добър. Близко, близко. Пак на изваждане. То почина да ги тупа. И стана нощен риболов. На светлини, а? На зеления. Дойде и неговия звезден миг. Оу и сон. Я ще тракни от Дани. Ей! Ела тук. Ела тук. Удари ли ти, бе? Кво става, бе? Абе, да не. Не, бе, човек, казвам. Еми, сега ще снимаме с два. Уха, то е хубав, а? Браво, бе. Ох, батко, същия. Може, то не нежи перката. А така. Фада ти е един силикон на риболов. Давай. Оп. Ах, куче. Давай. Не, това не е. Удари ли ти? Абе, нещо като че ли почуква, ама... И на мен така ми стори, ама не мога разбера дали камъните не... Вътре ме е чукна, ама и аз това нали? Си нямам. Дали е водорасло... Викаш, докато не придруса поне 2-3 пъти рязко. Не го броиш. Риболова на Костур приключи и удариха в последната секунда на матча. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате. Тък му се бяхме отчаяли и ги запуках. Дани ги отрепа днес. А долу тука на пънче са такива водовъртежи, че не е истина, ама няма как да ви го покажа, може само да го чуете.